Здравейте, хора! Знам, че съм правила от доста отдавна видеоклип. Но оставете това. Днес ще направим един клип, в който ще ви кажа за една поредица, мамо, която ще е на компютъра ми. Поредицата ще се казва Простотии на Майнкрафт. Ще ви уча на неща, които може би не знаете за Майнкрафт. Ще ви показвам нови купчета на Майнкрафт. И да, така. Но днес към обяд почваме тази поредица. Всеки ден ще има по 2 епизода на тази поредица. Да. И чакайте да покажа на майка. Добре, майка ми се опитвам да доведе майстор. И да, правят компютъра, започвам веднага тази поредица. И ще има на ден по 2 епизода, дори да не мога. Ще снимам с телефона ми, защото за компютър знаме една програма, с която да снимам екрана ми. Да, но за сега нямам микрофон. И слушалките са ми при ръчет ми, затова не мога да снимам с компютъра, снимам с телефонът. Не знам дали малко ще се гледа размазано, но аз ще се опитам колкото се може по-добре да държа този телефон. Добре, докато си взема слушалките в братовчет ми. Да се слука едно микрофонче. Може да сте ги виждала. Не съм ги показвал. Като направих клип в Плън придобивки, той беше за част гримове, ежедневие, да. Видяхте го? И сега мисля, че съм изхабила всичко. Гримовите неща са на майка ми, а ластиците са моите. Сега не знам на къде фръкнаха. Да. От кутийката ми за ластиците направо се фръкнаха. За какво да ви бавя повече? Добре, това беше моето съобщение за вас. Надявам се този клип да ви е харесвал. Ако е така, дайте паче нагоре и не забравяйте да дадете идея за клип.